В небето на авиобаза граф Игнатиево бяха изпълнени съвместни полети на самолети F-15 и МиГ-29 за прихващане на пътнически самолет-нарушител. Самолетът беше идентифициран визуално и съпроводен да кацне на пистата на авиобазата. Военният министър Николай Ненчев летя на МиГ-29 и се увери, че е постигната много добра координация между екипите. С висока оценка получих както от командния състав, така и от американска страна. Още веднъж използвам случая да благодаря. Това се оказа една изключително полезна мисия, както за нашите пилоти, така и за техните американски колеги. Общо взето, всичко това, което предварително беше заложено в плана, беше изпълнено и ми дава много голяма надежда да продължим напред, съвместно, винаги когато има тази възможност, защото тя подобрява оперативната съвместимост между нашите и чуждите пилоти, съюзнически пилоти. Вярвам, че през тази една седмица България, българското въздушно пространство беше охранявано по-добре и имахме по-голяма сигурност, без това да коства отказ от национален суверенитет, държа да го подчертая. Съвместното изпълнение на задачи по Air Policing е част от нашия продължителен и дълготран ангажимент към усилията на НАТО. Съединените щати остават ангажирани със своите съюзници в НАТО и са решени да подкрепят сигурността и свободата в Европа. Подполковник Николай Русев от авиобаза граф Игнатиево пилотираше самолета с министъра. С партньорите от Алианса ние летим не от вчера и със сигурност това е полезно за нас, за повишаване на нашите способности и за повишаване на нашата съвместимост. Така че те винаги са добре дошли да летим заедно, да тренираме заедно, да дежурим заедно. За съжаление от много години насам ние имаме два лимитиращи фактора. Това са ресурсите и количеството изправна техника. Искрено се надявам, ако не панацея, поне ключа към последното бъдеще на нашата изтребителна авиация да бъде финализиран проект за нови изтребители. Министър Ненчев подчерта, че в резултат на усилията, които правителството полага, вече има одобрен инвестиционен проект за придобиване на нов тип боен самолет, чието финализиране предстои. Вчера имах разговор, знаете, че встъпи в длъжност новия командир на военновъздушните сили. Имахме изключително сериозен, дълъг, продължителен разговор. Останах изключително впечатлен от неговите идеи, от начина му на мислене, изключително висок морал, отговорност, поставя законодателството на възможно най-високо место. Той днес има едно обращение към личния състав, което аз видях. Изключително много ми харесва. То говори много повече за генерал Стойков, отколкото всичко останало. Министър Николай Ненчев очаква през ноември от Полша да пристигнат последните два обновени двигателя за изтребителите МиГ-29. Обявена е обществена поръчка за доставка на други 10 неизползвани или ремонтирани двигатели, както и за осигуряване на резервни части за изтребителите. В рамките на тази година ще имаме още няколко изправни самолета, заяви военният министър.